Илияна днес проследи и акцията на КАТ и Столична община на война срещу неправилното паркиране. Тази акция е срещу нарушителите в опит да се ограничи безразборното оставяне на коли. Включително по тротуари и градинки. Вижте акцията и какво се случи по време на нея. Огромно не паркирам. Тук живее колицата. Тук и се разбираме с съседите по някакъв начин да паркираме, защото няма място. Подобни сцени са ежедневие в София. От днес обаче неправилно спрелите и паркирани коли по тротуари, спирки и зелени площи ще станат много по-малко. Няма да бъдат подминати и шофьорите оставили колата за 5 минути пред училище, направо на улицата или друго забранено място. Глобите са глоба с фиш 20 лева или ако водача има възражение, налага се глоба с САК, който е до 50 лева. И докато от полицията са категорични, че място за паркиране има за всеки, то редови шофьори от гъсто населен столичен квартал са готови буквално с голи ръце да бранят автомобила си от вдигане с паяка. Тук аз съм си пред блока, добре. Не, тук няма синя зона. Тук няма синя зона. Ако ви съставя так, ще обжалвате ли? Какво ще обжалвам? Как ще обжалвам? Кой пред папата? Да обжалвам. Те са паркирали неправилно на платно за активно движение. В началото на кръстовището има знак, че е забранен престоят и паркирането. Т.е. те са в нарушение. За радост на контролните органи намериха се и шофьори, които признаха вината си и чинно получиха фиш за глоба. Това честа практика ли е при вас да паркирате където има място? Където има място, да. Защото просто няма много места за паркиране. От столичния инспекторат напомнят, че те работят по скици, на които точно е посочено кое е зелена площ, кое е тротуар и кое е улица. Така че снегът по столичните улици не е извинение за паркиране по схемата кой където намери място.